Здравейте! В момента се намирам в 19-та гестационна седмица. В този период различните източници дават долу-горе сходни размери за това, че бебето би трябвало да е около 200 грама и да е с дължина около 20 см. Как конкретно се развива моето бебе, ще мога да разбера през следващата седмица, защото тогава вече ще отида също на специализиран преглед. Може би повечето от вас знаят, че периода между 20-та и 22-та седмица е най-подходящото време да се направи това специализирано изследване. Става въпрос за феталната морфология. Това е изследване, което има за цел да установи дали има наличие на вродени аномалии в плода. Основно се гледа за такива вродени аномалии в сърцето, непцето. Проследяват се и всички органи, за да може да се прецени дали те функционират правилно. Нямам търпение да отида на този преглед следващата седмица, защото той се прави с много висококачествена апаратура, на която може да се види вече много по-добре оформеното личице на бебето. И си спомням от времето на моята първа бременност, че това беше наистина много-много приятен преглед. Иначе при мен какво се е случило в тази седмица, чувствам се много по-добре, тъй като започнах да спазвам диетата, която при моя последен преглед при лекарката тя ми предписа. Думата диета е доста стряскаща за хората около мен, така че наистина може би е по-добре да се казва хранителен режим. Представете си майки и свекърви как реагират, когато разберат, че съм бременна, а пък спазвам диета. Наистина става въпрос по-скоро за правилен режим на хранене, така че да няма проблеми да нямам проблеми с стомаха, защото преди наистина вечер се чувствах много по-отекла, много по-подута. Постоянно пъшках и охках, всички течности имах чувство, че ми се качват тук горе и всеки момент ще излязат. А сега наистина закусвам малко по-стабилно. В някои от следващите клипчета ще ви покажа една моя любима закуска напоследък. Надявам се и на вас да ви хареса. Обяда също гледам да е с хубава и разнообразна храна. А вечер, ако мога да се прибера на време, гледам наистина да вечерям до 6 часа. И наистина внимавам да няма много течности късно вечер, нали, или късно вечер. И това наистина е според мен правилният начин, за да се чувствам добре. Тази седмица бяхме една вечер навън с приятели, тъй като беше, разбира се, след 6 часа, реших да не вечерям, да си поръчам нещо леко, като всъщност това ми беше и основната грешка. Поръчах си салата, и то зелена салата. Не мога да ви опиша колко зле се чувствах след това, когато се прибрахме. Такива болки, такива спазми в корема. Наистина зелената салата и въобще много от салатите подуват и образуват чувството на тежест, дори когато човек естествено не е бременен, а при мен наистина се оказа много-много болезнено и много зле се почувствах. Слава Богу, аз в такива ситуации се оправям с хапчета, които са на основата на активния въглен, и благодарение на тях наистина след 5 минути вече тези направо разстрелващи болки и спазми вече бяха отминали. Иначе
коремни от време на време си имам и без такива причини, такива единични спазми в корема. Прави ми впечатление вече, че понякога те се причиняват и когато ми се наложи, примерно, да се наведа, заради това вече внимавам и всяко навеждане, което ми се налага, т.е. всяко прегъване на корема, вече просто го правя по различен начин. По различен начин си сгъвам крака нагоре, точно за да не се получава директно прегъване, защото може би и другите бремени го усещат и знаят, но когато директно решиш да се наведеш и да си прегънеш корема, наистина усещаш, че все едно трябва да прегънеш нещо. Много е странно чувството. Не е... Карате да чувстваш, че не е нещо нормално. Заради това вече и в къщи моя мъж започва да ми се смее, че започвам така като бремена да предприемам някои движения, но все по-така ще се случват нещата. Аз си знам и си спомням и от първата бременност. Тепърва нарасналия корем ще създава своите неудобства. Сега ще ви покажа всъщност нарасналия корем, колко вече е пораснал. Момент, само да мога да ви покажа. Дано. Ето така. Всъщност не знам дали така се вижда. Я да видим на другата страна. Ами вече може би абсолютно всички хора забелязват, че не съм така пълно момиче, а че става въпрос за корем заради бременността. Усещам си ритането на бебето вече много по-често. В началото имах някои съмнения дали това всъщност са наистина първите знаци, но това беше през миналата седмица. Сега вече наистина мога да съм сигурна, че от време на време получавам обаждания отвътре. Това е за сега. Ще се видим и следващия път.